Здравейте на всички. Здравейте на всички, аз съм Петър Плей и тук до мен е Анто. И здравейте. Днес с Петър Плей ще говорим, ще ви поговорим сериозно какво стават нещата в Live BG. Нека той като лидер да ви обясни по-подробно. Един важен член напусна тима и това. Останахме само двама. Цецо Про. Да. Той не нещо, ама и 5 дена не му стигнаха. Аз поисках отпуската, защото просто имах нужда. Да. Нямах време да си. Просто това. Трябва да набираме членове, иначе просто... Още двама трима може. Минимум двама члена, иначе просто тима се учила. Да. Няма смисъл. Тима просто се учила. До една седмица, ако не наберем нито един член, тима трябва да го затворим. Той пич се записа, само че после не се отказва. Не знам що. Това. Просто за... Нали... Трябва ще направим кандидатури. Ще направим фен скайп. Иначе Анто хубаво, че се направил това на Twitter. Да. Аз няма не съм влизал, защото исках да се сложа с теб да ти кажа данните за профила и да почнем данните за такова. Просто за това. Да, и просто не трябва много хора в тази група. Минимум двама члена, иначе до една седмица отбора се учила, както вече казах им 100%. Малко жалко се, ама. Да. И жалко беше да... Анто? Айде. Има някаква неизправност в свързването. Айде да приключваме клипа, защото като гледам нещо ще стане с този разговор. Що да? Защото има някаква неизправност, не ми пише. Спря. Айде почвай. Ще направим кандидатури, може да се записвате. Записването ще е до кой ден, Анто? От до. Например, от днеска до. Записването ще е до... трябва да дадем доста време, тъй че мисля до 21 юни. 1 часа ще спрем гласуването. Някъде към 1, да. Не на 21 юни. На 20 юни. До четвъртък. Минимум в 1:30 ще спрем гласуването. И ще изстелим до половина това. 1:30 сутринта там, нали? Или 1:30 в обяд. Как 1:30 сутринта? Аз по това време спиш. съм заспал пред компа. Мога да избудем. Как 1:30 през вечерта? Кой ще стане през вечерта се записва? Да, 1:30 на обяд. Тъй, ако никой не се запише до тогава, просто няма сняме в този канал. Да. Говоря ще отиде и ще направим може да. И ми това беше като цял клипа, който до някъде беше епичен фейл, до някъде доста интересен и до някъде новинарски. Смесено, може да се каже. Да, кандидатирайте се за това. За канала, за групата. И това беше за скоро.